Какво викаш? Може ли да дуваме на пистата и да не си вземем парцел? Аз за какво мислиш, че съм тук? Тези дрехи да не са за обличане. Аз вече имам грес по панталон. Разбира се. Кажи ми какво правим на... Какво се водеше това място? Едно мотор парк. Едно какво? Къде беше БМВ събора? Да. Едно сме да караме колела. Нямаме пари да си докараме колите да ги караме. Чак да нямаме пари, но... За тебе не знам, аз нямам. Това е забавно с колело. Дошли сме с колела. Хората са се забудили, карат колело. И с нощи карах колело. Трябва да добавим тази песничка. Къде отиде, бе? Загубих го. Някой кара колело, някой кара колело, някой кара колело, някой кара Ей, Лянски, еко! някой кара колело, някой кара колело. Чао, Лянски! Чао! 1 week later. Нямам си идея къде е Илянски. Някъде се е скрил. Това не е Илянски. Не. Илянски, ти ли си? Загубихме го. Да не е там. Не. Да не е там. Не. Ето го Илянски. Количката се вози. 12 seconds later. Тура ми каза да снимам 16 към 9. Едно мотор парк. А ние сме с най-бързата техника. 1 minute 37 seconds later. И първата обиколка вече е факт. Време е 11 минути и нещо. При положение, че си говори по телефона и така нататък. Не е лошо. Average speed 20 км. За колело, което е за гора по принцип. Даже доста добре. Later that same evening. Таман си викам, ще си поръчам един дюнер. Илянски е жив. Колко обиколки направи Илянски? 2? Моля! Нали не очакваш аз да направя нещо така? Кой се вози? Колко време? Окей. Към 8:30, 8:30 ще се стигне. Опа. Окей, действам. Пожелай ми късмет мой да не се върне. Аз от отдавна не съм карал колело, особено каквото и да е. Та ще видим как ще приключим това. Дано оцелеем. Дано. Following day. Оцелях. Трактор. Оцелях. Ето го Илянски. Сега ще го настигна и ще припадна. Илянски! Защо? Защо ми го причиняваш? Чакай, не мога да спра. Здрасти, Илянски. Да си дигна седалката. Тя ми се забила в задника, какво повече искаш от мен? Не. Така нямаш сила да въртиш. Не, много ясно, аз съм си я дигнал, няма проблем. Не си я дигнал достатъчно. Не, дигнах си на няколко пъти и забравих, че съм я дигнал и щях да падна. Илянски, направих една обиколка. Мога ли да умра? Вече. Мамка, не ме оставя.